Какво правиш тук, бе? Нищо е, продаваме риба тук, човек. Откъде си, бе? От Бургас, квартал Победа. От квартал? Квартал Победа. Квартал, кажи, бе. Квартал. Квартал. Квартал Победа. Победа. Как се казваш, бе? Стати. Ти От- как се казва? Ти сега не ми питай как се казвам, бе. На колко годишен си, бе? На 13. Ела малко тук, бе. Ево, идвам. На колко? 13. Майка, баща имаш ли? Да. Как се казва майка ти? Емилия Чулакова. Баща Как се чука? Как се чука? Как се чука? Чака чука. Как? Чака чука. Чака чука, па. Бомба. Колко ти са има? Бомба, виж. Добре. Виж там. Колко ти са има майка ти? Трички. Соле прахо смукачка. Сачка, ще па. Гел бе, анама. Сакомуслачка. Изтребител. И си бите. Тигър си би. Тига ли? Тук много на клиенти няма. Хай, Лондон, Лондон, бомба. Париж, Париж, бомба. Германия, Германия. Чакай, няма тук клиенти, бе. Чакай. Испания, ачи. Испания. Няма клиенти тук не спират, бе. Само ден чакаме тук, човек. Много лошо така е, човек. Нали, Имаш ли бе? пари сега в момента? Хамбургер. Нямам. Една стойка не. Кажи хамбургер. Хамбургер. Хамбургер, хамбургер. Автобуса къде отива, бе? Надолу. Долу. Къде, бе? На гарата. На гарата, надолу. Ти какво правиш сега, бе? Риба продавам, бе. Никой не. И цигари пушиш. Емем. Еме. Какви цигари пушиш, бе? Еме. Така. Сега цял ден тук чакаш за 1 лев, така ли? Не за един лев, за 100 лева. Бе, тук ли спиш, в гората ли, бе? Не, бе. Имам кола. Къде е Кажи кола? колата, бе. Кажи го, бе. Това твоята кола ли, е? Да, В момента къде се намираш? къде? Къде се намираш? Москва, бе. Кой век живееш, че, бе? Аз? Да. Къде живея? Не, кой век живееш? Бе? На 15. 15 век, така ли? Днеска няма клиенти, бе. Кога правим, бе? Ко няма днеска? Клиент. Крайци няма. Такси ми дала. Опел ми дала. Стига сега, бе, ни гледай тук, бе, манго. Точно Спират, сега ще спират. Сега ще спират колко... 3,5. Чакай, 10 минути ще... Ибала, нас сикищен. Етеро. Ди гел бе, анашини. Етеро. Сиктино ни бой, дале. Sikti mi boy? Нас сикти ни бой. Oh, Ой, domaldı. Başka ne yaptın ona? Durmuş kaldı keva. Hayır va. Başka ne yaptın boya? Ha? Başka ne yaptın boya? Ne bu? Türkçe konuş. Ne çuva? Nasıl siktin onu? Domaldı bana ve sikti mi? Nasıl? Sikti mi? Sikti mi? Ne yaptın onu? Sikti mi Başka ne yaptın ona? Sikti mi? Başka ne yaptın? Haber ben haber. Türkçe konuşsana ama. Başkası. Başka ne yaptın boya? Ha? Ağzına aldı bana. 5 kere. 5 kere. То човек познаваш ли го Пламен бомбата? Оле, Митра. Mitra, čakaj, Plamен bombata poznam. Чукандра. Čikaga, Чампара. Čampara. Пеникаро Мане. Пеликано мале. Радио Lak по... je čečan laguničke. Söyle. Lak je čečan laguničke, lak je mič kukurutka. Kukurutka. Radio kukurutka. Olele malele. Ole malele, čakaka. Negari. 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 Söyle. Şimdi Çamparo. Pamparo, Čangaro. Çangaro. Айде,